Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Нещо, което не бях цъкал от наистина дълго време, тъй като все още чакаме онези големи апдейти. Но това не ни пречи да си хванем една къщичка и да си я направим както си пожелаем. Разбира се, ако ви се гледат още такива епизоди, как ремонтираме къщи и след това ги продаваме, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, ако искате да спестявате в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки там. А сега да видим какво ще купим и ще оправим днес. Бюджетът ни е 1 100 000, скромничко. За цялата си кариера съм продал 23 къщи. Освен това притежавам цели 4, като живея в най-голямата, разбира се. А къщите, които са на пазара в момента, са цели 14, така че имам доста голям избор. В момента съм на вълна модерно и поради тази причина хвърлих око на ето тази къща, която е 220 квадрата и струва 160 000 долара. Като това са снимките от нея, в момента не изглежда никак модерна, но мисля, че ще я направя без проблем адски готина. Така че да купуваме и да отиваме там. Уха! Отвън изглежда впечатляваща. Нали, като изключим мръсните прозорци и тези дупки, които трябва да разкарам, или там каквото са. Това е от къртица! Ужас! Добре, първо трябва да се оправим с двора определено, защото... може да стане много як, но ще трябва малко да по... Олеле! Изпал сега, виж го, какво е голямо! Олеле, майко! Къде изчезна, бе? Не знаех, че са вкарали чак такива ефекти. То цяло прасе изкочи от тази дупка. Принцип си е наистина адски много работа да окуся около цялата къща, но така изглежда хиляда пъти по-добре. И преди малко видях, че тук горе във ъгълчето се е виждал малко микрофона ми. Съжалявам за което. Олеле, майко, отчаивам се. Това ще отнеме време. Вече сме на 11-та минута. Да направим една бърза магия. Ау! За вас една секунда. За мен цели... Колко се падат? Още 11 и общо 21 минути се занимаваме с косенето. Буквално целият двор е лъснат. Нали, тук там е може да има някоя друга малко по-висока тревичка, но няма значение, изглежда доста добре. Освен това, както видяхте преди, измихме този гараж. И разбира се, сега е време да влезем в къщата и да видим какво ни очаква. Като гледам, има наистина много стаи, така че тази къща ми намирисва на два епизода. Нека погледнем нейното разпределение. Така. А веднага от входа в дясно имаме офис. В лявата страна имаме игрална зала. Игрална стая. Тук имаме малка туалетна. Олеле. Това трябва да бъде трапезария. Това е хол. А къде е кухнята? Ето я тук. Добре. Тази стена по-скоро бих я бутнал. Тук имаме перално помещение. Имаме една спалня. Това врата ли беше? Не, привидя ми се. Тук имаме баня с туалетна. Насам още една спалня.
това е... Килер, предполагам, който може да бъде направен на спалня. И да, това е... И да, това е всичко от къщата. Като имам страхотна идея. Една добра новина. Ламината ми харесва адски много. Така че него няма да го сменям. Което значи по-малко разходи. Стените обаче със сигурност няма да ги оставим в този вид. Тези картини... дали могат да се почистят? Ау! То могло. Нищо, аз вече ги продадох, така или иначе. Ау, дупка в стената, ужас. Като модерна къща смятам основният цвят да бъде бял. Разбира се, тук таме ще си позволим да използваме и някой друг. Така, първо обаче ще трябва да запълня тези дупки, за да мога като почна да боядисвам да ги направя стените на един дъх. Да, мисля, че са само тези двете. Окей, идеално. И е време да вземем бялата боя и да започнем с боядисването. Тъй като бялото ще бъде основният цвят, затова просто ще направя всичко в бяло и след това където реша ще добавям и други цветове. Ще бъде доста по-лесно. Ля-ля. Само с едно боядисване стана доста по-уютно. Сега, следващото нещо, което трябва да добавя е осветление, тъй като иначе стои доста тъмно. Така, ето тук има една лампа, която обаче поради някаква причина не иска да работи, продавам я и исках да монтирам абсолютно същите. Просто ми омръзна от луничките. Я да видим сега. По-скоро в коридора мога да наслагам такива, пък в стаите отново лунички не съм сигурен. Оле-ле, малко ги изкривих обаче. Така, сега ще ги оправим набързо. Опа, и още една точка преди вратата. Сега да ги подредим. Тук коридорите са с различен център. Но така е приемливо добре. Опаля, уху, доста яко свети. Даже бих казал, че можем да се отървем от тези посредата. Ето така. Дап. След което като една модерна къща... да сложа, да речем, ето такъв полилей. Искам да бъде сив обаче. Както казах, основният цвят ще бъде бял, но детайлите ще бъдат сиви. Ето така. Изглежда доста яко. Сега тези прозорци се нуждаят от почистване. Първо обаче това тук. Оле-ле! Това го бях забравил. Вуаля, прозорците са лъснати. Първото нещо, с което трябва да се здобием, е диван. И разбира се, по него вече ще слагаме каквото и да било друго. Какъв диван да изберем? Този високотехнологичният? Не. Този тук често казано ми допада, този също. 1018 долара, майко мила. Ъглов? Добре. Базов цвят сиво с бели възглавници. Ох. Жалко, че този тук не е ъглов. Опаля. Я да видим. Идеално. Ето така. Бомба. Направо красота. Следва. Маса. Знаете, че за хол аз искам ниска маса. Така че, по възможност искам да бъде стъклена.
Тази тук не е такава и изглежда висока. Много лошо и тази е висока. Защо това се зачита за маса? Тази тук май ще бъде най-добрият вариант. Ето така. Опаля. Като тъй като диванът е доста голям, най-вероятно може да добавя само един единствен футюрел отстрани. Това уж е бяло, но седи сиво. Защо? Много мразя така като стане. Ей, погледнете. Има и столче. Я да видим. Всъщност, това не изглежда толкова зле. Вместо футюрел стол. Пред черно, ето така. Опала. Тъкмо ако някой човек иска да седи на по-твърдо, ще сяда на него. Следващото нещо, което трябва да добавим, предлагам да бъде... Къде беше, само да го намеря. Така, една камина, която да бъде поставена под телевизора някъде и централно срещу мастало. Доста добре го оцелих, пускам я. От двете страни тя ще трябва да бъде заобградена от шкафове. Всъщност изникна ми една по-добра идея. Ах да ти се не види. Така. Добре. Това ще бъде мръднато съвсем малко. Ясно, ето така. Опаля. След което ще трябва пак да го мръдна наляво, за да го центрирам. Ето така. О, да. Я да видим сега. Как ще сработи този план? Опаля. По две блокчета отстрани. Трябва ми телевизор, който по възможност бъде стенен. Ще се събере ли тук? Не, няма да се събере. Добре. Тогава, ето така. Ау! Защо дава това? Нямам никаква представа. Майко мила, как ще го скълъпим той? Просто няма да коментирам. Така. Тук предполагам още една стена ще успеем, ай да се събере. Еми не, няма, добре. В такъв случай това ще бъде дръпнато. Ето така. А то това си е тук така. Окей. Може да стане по-готино. Това сега го мърдам леко насам. Оле-ле, телевизора се е изтресал. Надявам се да работи. Еми не работи. От кога пък са го направили това? Когато паде телевизора да не работи. Добре. Интересно. Добре, включваме го да се знае. Трябва да го мръдна една идея наляво. Супер. И защо го направих така? Ами, за да мога да поставя поне два шкафа. Иначе е супер малко според мен. За такава огромна стая. Само по едно от страна. Ето така, сега трябва да мръдна този огромен диван. Стола да не стърчи много в коридора, даже изобщо не стърчи май. Точно на ръба е. И това е централно. Следващото нещо, което ще сложа, са шкафове, които ще бъдат на стената. Опаля. Опаля. Така, това ми се струва, че е нещо от сорта на две блокчета. Разстояние. Да, две. Само, че малко по-високо. Така май. Видим. Идеално. Опаля. Така. И готово. Тук ще трябва да нареди някакви джунджурики и да доукрасим. Така че ще се върнем след секунда.
Вуаля! Нещата, които сложих като подобрения, не са кой знае колко, но наистина разнообразиха малко стаята. Сложихме купа с плодове, но дистанционно. Тук наредих книги и малко кутийки. Сложих плюшена играчка, която е мече с сърце. Това би трябвало да бъде алоэ. Имаме едно зайче, книга и тези два лебеда. Освен това сложих нови штори, още две цветета и този гигантски часовник. Тук имаме рафт за обувки и едно шиба ино. Ей така, ущи има куче. За жалост все още не са вкарали живите кучета. И тъй като вече от час и 12 минути оправям тази къща и направо главата ще ми гръмне. Затова до тук ще приключваме, а в следващият епизод ще продължим с офиса, с игралната стая и банята. А нещо, което открих е ето това. Тук има още една баня, за която не знаех, така че и за нея ще се погрижим. Така че надявам се този епизод да ви е харесал, ако е така не забравяйте да шубите лайк бутона и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, ако имате някакви идеи, може да ги напишете долу в коментарите. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!